Здравейте, скъпи приятели! Здравейте от мен, Цвети, и от Брайтън. Аз днес искам да споделя с вас една йога практика, която ще бъде много кратка. Това е моят подарък за вас. И така, намерете удобно място. Може да е вкъщи, а може и да е извън вкъщи. Някъде сред природата е идеалното място за практика на йога. Първо ще започнем с въртеливи движения около тялото и ще направим 12 завъртания около раменете, като въртим ръцете назад. И 12 напред. След това ще направим завъртания в едната и в другата посока 12 пъти. Бройте ги за себе си. След това напред и назад. Добре, 12 завъртания около с очите надясно. Сега. И 12 наляво. Чудесно. 12 завъртания около ханша в едната посока. И 12 в другата. Прибираме ходилата заедно и правим 12 завъртания около коленете. И в другата посока. Изправяме се, ръцете около кръста, вдигаме десния крак и правим 12 завъртания с крака. Хубаво влезна. Да бъдем точни. Добре. С другия. Добре. Изпъваме десния крак. Пръсти, пети, пръсти, пети. Продължаваме. И смяна. Добре. Разтърсваме ръцете и краката, цялото тяло и главата. И започваме. Ще започнем с 10 клякания. Изпъваме ръцете напред и започваме. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 и 10. Изправяме се, разтърсваме. Добре. Продължаваме с краката има дистанция между краката. Приклякваме с коленете, прибираме ръцете, дланите към сърдечния център и оставаме в позата, дишаме дълбоко. Това е позата богиня.
Тя има много варианти, но това е класическият вариант. Тук ще направим няколко варианта. Първият вариант е да се повдигнем на пръсти. Вариант с ръце. Изпънатина в страни. И бавно отпускаме. От тук изпъваме нагоре. Хубаво изпъваме краката, ръцете, коремните мускули. И влизаме в вариант на тази позиция, който аз много харесвам. Дясната ръка я отвеждаме към вътрешното коляно от дясната страна и повдигаме лявата ръка нагоре, съответно и завъртаме главата наляво. Може да сте с отворени очи, аз в момента съм с затворени, защото слънцето доста ме напича. Добре, връщаме се в класическия вариант на позата и съответно преминаваме в другата посока, като обтягаме дясната ръка нагоре. Хубаво. Същевременно усукваме. И винаги съответно се концентрираме на нашето дишане. Обтягаме от тук. Хубаво изпъваме пак ръката и ръцете. Високо. И след това бавничко излизаме от позата. Разтърсваме краката и ръцете и ще влезем в практика на триъгълници. Триконасана, триъгълник. Десният крак го отправяме настрани, левият е леко настрани, като държим тазът настрани. От тук обтягаме ръцете и се навеждаме надясно. Като навеждането става от таза. Навеждаме се надясно. Добре, тук може да задържим. Тук може малко да задържим. Добре, сега. Дясната ръка слиза надолу. Има много варианти тук. Според зависи вие как се чувствате и къде сте във вашата практика с йога. Може да си поставите ръката върху крака. Може да направите захват на големия палец на крака. Може да поставите ръката от вътрешната страна на хотилото, а може и просто с пръсти да докоснете земята, като във всички варианти ръката е изпъната. Тази ръка, дясната. Лявата ръка, съответно, преминава нагоре. И какво търсим тук? С вътрешното си око ние визуализираме, че сме притиснати между две стени. Държим краката изправени, държим ръцете изправени, погледът е нагоре. И дишаме винаги през носа, около 5 вдишвания и издишвания. След това завъртаме главата надолу, поглеждаме към големия пръст на крака и бавно излизаме от позата по същия начин, по който сме влезнали. С вдишване. Отпускаме ръцете и завъртаме около петите наляво. Вдишваме, разтваряме ръцете, навеждаме се. Позиционираме лявата ръка там, където ни е удобно и вдигаме дясната ръка нагоре. Визуализираме, че сме притиснати от две стени, ние сме по средата. Обърнете внимание на рамената и на ръцете. Те би трябвало да са в една плоскост, в една права.
Обърнете внимание на обтягането на жилите на краката също така. Погледа нагоре, главата е завъртяна. И около 5 вдишвания и издишвания тук сега. Бавно поглеждаме надолу към големия пръст на крака и се вдигаме бавно и осъзнато. Отпускаме. Може би раздвижваме малко. Един друг вариант на триъгълник, в който може просто да захванете ръцете по този начин или обратно на масте, т.е. да дланите да са заедно притиснати. Тук много важен момент е, когато притиснете дланите и сте избрали този вариант на ръцете, да направите завъртане около раменете, бавничко да завъртите раменете назад, като по този начин се отваря гръбния кош още повече. В този вариант на триъгълник нашият таз е напред, т.е. той не е като в предишния вариант, настрани. И правим една крачка напред с десния крак. Така, забележете задната пета и хубаво я притиснете към змията. Вдишваме, поглеждаме леко нагоре и издишваме, бавно с навеждане напред. Бавно, с изправен гръб, колкото може и докъдето може. Ако това е нашето ниво, оставаме тук. Ако може да продължим, продължаваме. Като идеята е да се наведем колкото се може по-близо до кръка, като двете рамена остават паралелни с земята. Бавно вдишваме, излизаме от позата с правен гръб, с пълен контрол и баланс. Завъртаме около петите, наляво. Пак притискаме с дясната пета, вдишваме, поглеждаме нежно нагоре и издишвайки с навеждане напред. Вдишваме, бавно се издигаме. Пускаме ръцете, разхлапваме. И сега ще ви покажа още един вариант на тази поза. Краката остават по същия начин, но е различно за ръцете. Вдишваме, вдигаме ръцете нагоре, издишвайки. Обтягаме ръцете напред и след това позиционираме ръцете с пръстите към задния крак. С пръстите на пода и докъдето можем. Бавно излизаме. И завъртаме наляво. Вдишваме и издишваме пак. Навеждаме се. Вероятно ще усетите, че в този вариант с навеждането е по-лесно. И да, това наистина е така. Защото тук вече имаме помощта на ръцете. Отпускаме, излизаме от позата. Благодаря ви много. Това бяха моите 15 минутки за вас днес. Благодаря за това, че ме следвате на моя YouTube канал. И до нови срещи!